Днес съм ви подготвил една кратка демонстрация на две от най-често използваните от мен, да ги наречем, технологии в Excel. Става въпрос за любимата ми функция VLOOKUP и за най-любимото ми нещо, така наречената пивотка. Днес бях на една много спонтанна разходка до Кръстово гора и Караджов камък, които съм ви показвал наскоро, затова реших, че няма смисъл да снимам. Но се заговорих с една приятелка за Excel и за желанието ми да направя един вид курс Excel for Finance. Така, в разговор с нея се стигна до момента, в който аз казах, добре, дай ми идея за какво да направя, примерно, едно кратко клипче. И тя ми каза, ми, що не покажеш VLOOKUP? И първоначално се замислих, че това е доста мандейн нещо, но нали, реагирах малко, да. Обаче след това, като се замислих, всъщност, моята идея е тия неща да гледат хора, които не се занимават с това и за които Excel не е ежедневен тул за работа. Всъщност, може би, голяма част от хората, за които би бил насочен този курс, за който говоря от месеци, биха били хора, които не са се сблъсквали с тази функция, просто защото не им се е налагало да я ползват. Или поради една или друга причина не са достигнали до нея. Всъщност, тя е изключително полезна и може да спести много, много, много време. Затова, без да обяснявам повече, започвам. Така, имаме тук едни данни. От едната страна имаме sales данни по ID на продукта. Какъв е дискаунт баунда, продаденото количество, стойност за изработка, продажна цена, стойност общо на продажбите на продаденото количество, да има някакви дискаунти на база на дискаунт бенда, какви са sales, какви са cost of goods sold, това е т.е. цената да се произведе по бройката на продадените, не произведените, какъв е профита на база на тия продажби и тази стойност, която им е била, в кой месец случили и в коя година. В друг шит имаме ID-тата на продуктите, сегмента, страната и продуктовата група. Аз обаче искам да видя колко са продажбите по държави. Начинът да се случи това е или по някакъв начин да започна срещу всяко ID да си копирам. И примерно сега в случая ID-тата са подредени по един същ начин, така че не би било толкова трудно да копираме колоната там. Но представете си, че имаме 10 000 продукта, а на нас ни трябват само 100 от тях. Трябва да ги търсим един по един къде са. И точно тук идва на помощ функцията VLOOKUP. VLOOKUP функцията е част от LOOKUP функциите, така да ги наречем. Има класическия LOOKUP, който търси примерно конкретно число, дали попада между зададени от нас интервали в функцията и какво да върне за всеки интервал. Имаме HLOOKUP, което е хоризонтален LOOKUP и VLOOKUP, което е вертикален LOOKUP. Най-често използваната функция е VLOOKUP, тъй като данните обикновено са подредени по този начин. Т.е. имаме колонки и имаме колонки и имена на колонките отгоре, които съответстват на данните под тях. Затова използваме VLOOKUP, т.е. работим вертикално почти винаги. Значи почти 10 години се занимавам с Excel, 7 от тях доста активно, т.е. 7 това ми е нещо, с което работя всеки ден. Може би 2 или 3 пъти ми се налагало да ползвам HLOOKUP през цялото това време. Така, как работи? Добавяме една колонка, да речем до ID-то, която казваме, че се казва държава. И започваме да изписваме функцията равно на VLOOKUP, Vertical LOOKUP. Той иска няколко параметра. Search key, това е параметра, по който ще търсим, т.е. ID-то. Range, това е другата таблица, в която ще търсим по това ID съответстващата страна. Index, това е колоната, т.е. индекса на колоната от тази, от този range, от тази таблица, в която търсим. И sorted е Sorted е една променлива, която тук се иска. Тя може да бъде true или false и е optional, т.е. не е нужно да я попълваме.
Но въпреки това ще я попълним като false, тъй като използването на единица тук на true ще доведе до това, че ако в другата таблица имаме много пъти този ред, ще търси най-близкия, най-първия. Нас това не ни трябва, тъй като реално погледнато използваме уникален идентификатор. И принципно винаги е добра идея search key да е уникален идентификатор, за да сме сигурни, че намираме точното съответствие на това, което търсим. И започваме. ID, запетайка, трябва да изберем range, отиваме на втория sheet. Много е важно, че VLOOKUP винаги търси search field-а, или каквото беше, как се казваше, search key-а, винаги го търси в първата колона от range-а. Т.е. ние винаги трябва да хванем от колоната, която съдържа search key-а, към колоната, от която искаме да върнем информация. Т.е. хващаме колонки A до C. Индекса ще бъде колона C, тъй като там е country, там е страната. Country, да. Там се намира информацията за страната. Това е третата колона от range-а, който сме хванали. Така че избираме третата колона. И 0 или false. Това е вече готовата формула. Enter и получаваме Канада. Копираме надолу формулата до края. И така вече за всеки от редовете с артикулите ние имаме държавата, в която са случвали тия продажби. Това, което сега вече може да направим, след като използвахме VLOOKUP, да обединим така информацията, е да хванем цялата таблица и Data Pivot Table. Създаваме една пивотка. Пивотката ни позволява по много лесен начин да обединяваме данните. Тоест в случая за... Виждате тук отстрани имаме Rows, Columns, Values и Filter. И до тях има Add Field опция. Идеята е, че всяка от колонките с нейното наименование става Field, който ние можем да поставим и да разграничим данните или по редове, или по колони, или дори да филтрираме по някои от данните и вече в Values да сложим самите данни. Аз искам да видя продажбите по месеци. За целта в Values ще сложа Gross Sales, тъй като това са ми продажбите, брутните. Тъй като искам да ги видя по държави, в Rows, редовете, ще сложа държавата. Това, което извикахме сега. И веднага виждаме Франция, Германия, Мексико, United States of America и Канада. Най-отгоре. Това са държавите, които разполагаме. А това са съответно сумите на всички редове от колонката Gross Sales, където съответства държава Мексико. Като колонка искам да сложа месеца. Ще сложа месеца, номера на месеца, а не името на месеца, тъй като ако сложа името на месеца, те ще бъдат подредени ascending или descending, т.е. нисходящо или възходящо, по азбучен ред. И няма да мога да ги подреда както реално са им по месеци. Слагам си month number и получавам от 1 до 12 месеците. Разбира се, тук се сещаме, че имаме година и може би тази таблица покрива няколко години. Даваме един филтър и виждаме, че покриваме 2013 и 2014 година. Мен ме интересува 2014 година. Давам ОК и вече виждам цифрите с 2014. Ако забелязах, те се промених само в последните месеци. И това е така, тъй като ако изберем 2013, ще видим, че реално нещата са започнали да случат от септември 2013. Като цяло това е идеята, можете по всякакви начини да, примерно ако не искам да ги гледам, това с цифрите с 2014, да речем, че не искам да ги гледам по държава, искам да ги гледам по discount band. High, low, medium, none. Ако използваме VLOOKUP и тук извикаме продуктовата група, например, от sheet 2 отново, бихме могли в пивотката да ги гледаме и по продуктова група. Това исках да ви покажа днес. Пивотката е най-добрият приятел на човека, който работи с Excel. VLOOKUP е любимата функция на повечето от тези хора. Благодаря ви за вниманието. Искам да се извиня, че ми е малко дрезга в гласа. Мисля, че е малко настина днес. Да, това е от мен за днес. Ще се видим утре.